Започна записването за тази годишното издание на Северняшката сватба, която е част от националния фолклорен събор Леденика, който ще се проведе във Враца. Само преди бройни дни пуснахме официалната информация за двойките, които ще изявят желание да сключат брак по този обичай. Само за тези два дни вече три двойки са заявили своето желание да бъдат двойката, която ще бъде избрана, за да сключи брак по този обичай. Срокът за записване на новото издание на атрактивната северняшка сватба е 10 май. Предстои едно събеседване или по-скоро среща, на която да обсъдим подробностите и съответно експертите и хората, които са от община Враца, да изберат двойката, която тази година ще сключи граждански брак. Така новата двойка, която ще си каже заветното да, ще го направи пред хиляди гости, облечени в автентични български носии и специално подредена трапеза с ръчно направена глинена посуда. До момента вече 5 двойки са минали през тази емоция. Трите двойки, които до този момент подадоха желание да и своите кандидатури са от Враца. Всичките живеят тук. Различно е. Няма система. Има хора, които са учащи, студенти, има хора, които вече имат, живеят на семейни начала, имат деца, но така или иначе ги обединява едно. Впечатлени са от събитието, възпитани са и в духа на тези народни традиции и искат да го изживеят и те и техните близки. Шестото издание на Националния фолклорен събор Леденика ще се проведе на 24 и 25 юни в местността Леденика.